Здравейте, приятели! Днес ще снимам третия си клип. Този път няма да е на Model Combat Blackout, а ще е на Foot Draft. Ако не спечеля първия път финалът, ще направя и втори състав. Днес ще снимам с моят приятел Иво. Здравейте! Ще направим и двамата, ще казваме, от състава играчи. Ще направим испански състави, ако загубя първия път. И да започваме. Ще играем един път на 300 points, един път на 15 000 coins. Да започваме първия път, ще го изиграем тук. Мисля, че е ясно 4-3-3. коя формация. 4-3-3. Между другото, видяхте интрото, което си сложих. И дано да ви е харесало. Това ще са подобренията ми. Ще има още, но по-нататък. Ето сега избрах Неймар за капитан. Ибрахимович според мен, въпреки че не е испанец. И Меси. Само да ми се падне в резервите Суарес и ще направя MCN. Ще ми се вдигне доста рейтинга. Иниеста, почти само играчи на Барса. Това е хубаво, сега Мирален, Пол Погба. Да, Погба. Коке, не, Крос. Ще изберем Тони Крос. Все пак играч на Реал да има в състава. Мангала. Да. Няма много добри защитници. Вече има Рамос, който подсилва защитата, и Алвеш. Или Карвахал, Алвеш според мен. Да. И сега вратарят. Според мен Навас ще сложим, защото на испански състава. Алвеш още по-силен вратар, да ще вдигне рейтинга. Не, даже го сваля. Остава си Навас на вратата, защото има връзки с Рамос. Ето сега не се падна Бартра и слагаме на място на Мангала. Масчерано също. Него пък ще го сложим на Бартра. Но ни спадна рейтинга. Хамес Родригес. Ето, виждате, тук няма вече значение. Хамес Родригес, който е не на най-удобната си позиция, но има доста връзки с Рамос и с Крос. Санти Касорова ще изберем, няма много. Гамейро тук ще го използваме, но Бензема или Гризман, Бензема, защото има по-висок рейтинг. Ето вече 100 рейтинг. Направихме, ето и Марсело. Доста силни играчи ни се падат от последните пакетчета. Ще изберем испанеца или Касияс. Той Касияс е испанец. Няма много. Агуейро. Все пак да имаме някой. И Гюндоган според мен. Ето ни го състава, виждате го. На нападението са Неймар, Бензема и Меси. В халфовата линия Иниеста, Хамес Родригес и Тони Крос. На защита Марсело, Масчерано, Рамос и Алвеш. И на вратата Навас. Всички играчи са от Реал и от Барса. Доста добър състав направихме. И да видим менеджера. Мартинес, много силен менеджер. Избрахме Мартинес. Дали ще си запаметя този състав. Ще го кръстя Реал и Барса. Доста силен състав. И вече е време да започваме. Виждате хората, които са с най-висок рейтинг. Рамос, Иниеста и Меси. 188 склад рейтинг. Време е да започваме. Първият ми мач е срещу Уругвай. Да видим какво ще направят играчите. Хамес Родригес и Дани Алвеш бележат, а Луис Суарес бележи за Уругвай. И минаваме към четвъртфиналите. Срещу Франция. Серхио Рамос. И бия ми във втория матч, благодарение на Масчерано, който добави гол в 77-та минута. Швеция. Бензема отбелязва рано. Дали това ще е единствения гол в матча? И да, Бензема
отвежда до финал нашият отбор. И ние играем на финал срещу Италия. И ние сте бележи. Дали това е? Yes! Печелим в турнира. Да видим кой ще ни се падне. Имаме 3 пакетчета. Дано ни се паднат хубави играчи. Аубамеянг ни се падна. Да видим още. Ханданович, но аз вече го имам. Да видим още някой. Негредо също е хубав. Доста добър състав. Хименес, но аз го имам. Ще отворим другото пакетче. Този ми се падна точно преди малко. От второто нямаше. Гризман, Антуан Гризман ни се падна. Доста добри играчи. Мащерано също. Витоло също. Много добри играчи. Иво, ти какво ще кажеш за нашия състав? И аз бях сигурен, че с този състав ще спечелим. Все пак играчи на Реал и на Барса. Да видим още един път този състав. Чакайте, обърках. Ето го. Ето го и самият състав. Виждате, с който победих. Резервите също има доста свързано с Испания. Но титулярният състав е много добър. Почти няма как да се бие. Виждате, само играчи на Реал и Барса. Виждате колко зелени линии има. Можех да сменят тук доста играчи, но все пак те са си добри. Ако тук бях сменил Рамос на мястото на Мащерано, щеше още повече зелени черти да има. Но все пак спечелихме. И това си е добър знак, че отборът е бил силен. Имам 2 резервни вратаря, Касиас и Алвеш. Ибрахимович, Агуейро и Санти Касороа са силните резерви. Както и Погба. И общо взето от този клип това е. Клипа се казва клип и интро, защото имам ново интро, както видяхте. Дано да ви е харесало интрото и клипа. Абонирайте се за канала ми. Харесайте го, разбира се, както показва в интрото. И надявам се да съберем много гледане. Довиждане. 3, 2, 1, чао!